Здравейте, хора! Днеска ще играем един Jump Map. Това ми даде като почнах. Така. И първи левел. Него почваме. Много обичам Jump. Той мап ми хареса и го изтеглях. Вау, това ще е трудно. Така. Да, тук ще има доста умирания сигурно. Фейл. Ще има. И сега почваме трудната част на последните две джумчета. Няма да успея. Сериозно. Майко. Така, една минута вече е минала, това е лошо. А мога само 10 минутки. Защото не е такова. Значи това, ако ще бъде мина, ще читна. Честно. Така. Да, то това е ниво. Съжалявам. Нямаме такова. Как ще го мина сега? Как ще го мина? Ачивмент, отвори се инвентара. И защо? Чакай, че. Не. Чакай, че. Тук съм. След правенето на това гадно. Нещо. Скачай! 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 Да! Да! Втори левел! Чекпоинт, чекпоинт. Втори левел. Не. Да, това как ще се скочи. Това трябва да има ум. Така. Но май съвсем спокойно да скоча. Не. Добре. Минахме втори левел без проблем. Трети левел. Не! Добре. Така. Опа. И смело. Не стигаме! Така. Добре съм просто. Не свърши въздуха! Давай! Браво! Браво! И иначе. Да. Дай. Браво. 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 На никой. Това е много труден джъмп. Да, супер добре, че скочих когато трябва. По принцип, тук трябва да се забавляваш, нещо, да стигнеш бързо. И какви са координати, чисто тъпа да чака. Няма ли правилна команда такива? Чакай, че съм планинки. Не. Да, yes. Да. Сега на къде? Но там ли? Не.
О, не. Давай, давай, давай. Добре. Добре, добре, добре. Добре. Това вече ми харесва. От тук трябва да се изкачим. А сега... Ей, стигала е! Так му го минах. Това, което исках. Изчапана на друго място. Така. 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 О! Това е невъзможно. Вау. Това е невъзможно. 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 Добре, клипът приключва тук. В следващия епизод ще продължим. Надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се, дайте повече нагоре и до скоро.